Скоро идва това време от годината, в което ние всички започваме да си даваме празни обещания. Обещания, които знаем, че след като премине еуфорията няма да продължим да спазваме. Ние просто забравяме за всички обещания и започваме да си правим отново същите неща, които и преди това сме правили. Започваме да гледаме TikTok, започваме да гледаме YouTube, започваме да играем игри. Всички тези неща, които въобще не ни помагат да постигнем нещата, които искаме. Като по този начин си губим ценното време, повтаряйки си, че е твърде рано да започнем нещо. Но аз искам да ви помогна да промените това. Това видео ще го кача точно един месец преди края на 2023 година. И за този един месец аз искам да се напънете, да дадете всичко от вас, както аз самият правя, и да промените положението, в което се намирате. Както в едно видео преди доста време казвам, нека 2023 година бъде годината за промяна. Разбийте тази парадигма, че трябва да се започва в началото на някоя година и един месец да се правите, че ще постигнете нещо, след това се отказвате. Просто започнете още сега, пригответе се и нека в следващата година вие напънете на макс. Все пак едно умение се учи до 10 часа. След като вие научите това умение, след като вие в момента сте залати от информация, имате всичко нужно. Гледали сте стотици видеа за SMM, гледали сте стотици видеа за дропшипинга, гледали сте каква ли не информация, сега просто е време да започнете. И искам да се замислите, ако в следващата една година вие не спирате да натискате гъста, хъсълвате, давате абсолютно всичко, давате 101% във всичко, с което се захванете, просто правите нещата, които трябва да правите с много повече ентусиазъм, много повече хъс, давате много повече, отколкото трябва, вие със сигурност след една година ще сте постигнали много повече. И просто искам да се замислите за това. Ако сега започнете, ако в момента след като изгледате това видео, вие го затворите и започнете да предприемате действия, да вкарвате нещата, които сте учили, да ги практикувате и да ги вкарвате на практика, се замислете след една година. Малко преди края на 2024 година, вие къде ще се намирате? Дали няма да сте постигнали нещата, които искате? Дали няма да сте на мястото, на което искате да се намерите? Дали няма да сте човека за пример? И дали живота ви няма да бъде много по-хубав, отколкото е в момента. Като какво имам предвид с това да даваме повече, отколкото се иска от нас? Забелязвам, че в днешно време, със сигурност и вие сте го забелязали, че 95% от хората, страшно много хора, въобще не им се прави това, което правят, въобще нямат ентусиазъм, въобще нямат хъс, въобще работят работата, правилната дума е посредствено. Те просто не правят нещата по начина, по който трябва да се правят. И точно това различава успелите от неуспелите, че хората, които са успешни, хората, които са постигнали нещо, хората, които са създали шедьоври, създали са бизнеси, които са многомилионни, многомилиардни, те са хората, които са може би 5% от хората, които са вършили всичко с перфекционизъм, било е всичко перфектно, дали са всичко от себе си и са вършили работата дори когато е било трудно да я вършат. Докато другите 99% просто си вършат работата, защото трябва да я вършат, прибират се вечер, пускат си телевизора, депресират се и на следващия ден пак същото ежедневие. И точно това вие трябва да излезнете и точно това се стремя аз да бъда винаги, когато работя с клиентите ми, когато правя видеята, когато давам стойност на другите хора. Точно по този начин се опитвам да давам повече, отколкото всъщност получавам. Аз в момента от тези видеа не получавам никакви пари, почти нямам никакви ползи. Единствено го правя, защото просто ми харесва да помагам. Нещата, от които правя пари, са съвсем различни и в тях дори отново не ми е основната цел да правя пари, а да давам стойност и след това като резултат от това да получа някакви пари. Нещо, което искам да кажа е дори да ви дам един пример. Не знам дали сте забелязвали много пъти, когато отидете в магазин, съвсем нормален магазин, може би от тези по-малките магазини, как когато влезнете и тръгнете да си купувате нещо, продавачката или продавачът говори по-малко, отколкото вие самите говорите. Все пак всеки човек е различен, може вие самите да не сте много комуникативни личности, но в моят случай аз дам пример. Повечето пъти, когато влезна си купа нещо в някое малко магазинче, аз влизам и казвам повече неща, отколкото продавачката казва. Това първо е много лош маркетинг. По този начин продавачката не би ме накарала да влезна повече. Тя не може да ми продаде, не може да ме убеди, не може да ме накара аз да харесам нея магазина и да постоянно да идвам да си закупувам продукти. По принцип да, винаги ще има хора, които ще си купат продукти, защото няма как да се живее, но просто се замислете от друга гледна точка, че тя няма никакъв ентусиазъм за работа и е просто посредствена. Може би точно това бих нарекал матрицата, когато върши работа, която не искаш, по принцип си финансово зависим и отделно нямаш въобще ентусиазъм и го нямаш това чувство да даваш на хората, защото то е доста по-важно от това да получаваш. И аз лично, когато влезам в магазин, обичам да се разговоря и в повечето случаи дори не получавам довиждане, някой път дори не получавам цената на продукта. Всичко зависи от мен като клиент в този случай. Аз ако почна така да си продавам услугата, със сигурност няма да имам никакъв пожънат успех.
Затова е много важно да разберем, че в следващата година, освен че е хубаво да дадем всичко от нас, освен че е хубаво да работим и да следваме целите си, е много хубаво ние да даваме повече, отколкото ще получаваме, защото е сигурно, че когато започваме, ще получаваме много по-малко, отколкото ще дадем. Като цяло това ви прави много по-добри хора и ви прави едни професионалисти, което е много важно, това да бъдете професионалисти. Дори аз бих казал, много е важно да бъдем перфекционисти, освен това. Трябва да бъде всичко на макс. Аз винаги вярвам, че не едитвам видеята ми по най-добрия начин, дори в някой пъти някои от видеята ми не са едитнати много на макс и не са на хай левел, защото просто нямам времето или нямам някой пъти уменията да ги едитна по този начин, нямам и приложенията, с които да ги едитна по този начин. Но когато тръгна да едитвам на CapCut, съвсем basic приложение, което всеки може да изтегне на телефона си. Когато аз тръгна да едитвам на CapCut, аз давам 110% едитинг. Аз седя, ако трябва дълго видео, ще го едитвам 10 часа, докато на мен не ми харесва аз да го гледам. Нищо, че знам, че за това видео няма да получа пари, нищо, че аз знам, че това видео въобще може да ми стане известно, може да има 100 гледания, както го правих в началото. Но винаги съм давал абсолютно всичко. И точно това вярвам, че е много важно и много хубаво качество да го имаме, да бъдем перфекционисти и да взимаме пример от вече успешни компании. Ако вземем пример с Формула 1, там абсолютно всичко е изпипано до последния детайл. Всичко е на макс, всичко аеродинамика, скорост, това, че пилотите просто знаят как да се справят с положението, в което се намират, и самото управление на това цялото и на тези състезания и на каквото и да е свързано с тях, е направено по най-професионалния начин и има много перфекционизъм в него. Като това, което искам да кажа, че аз също не съм перфектен, аз също правя много грешки, но каквото и да правя, просто го правя по начин, по който на мен да ми хареса и смятам, че всеки трябва да го прави по този начин, ако иска да постигне големи резултати. Със сигурност не е лесно, със сигурност въобще всъщност не е лесно. Аз в момента бих ви дал пример, дори може да сложа на екрана скриншоти. Много хора, защото напоследък получавам доста реквести, получавам доста лични съобщения, получавам просто съобщения от сорта на помогни ми как да правя пари, помогни ми как да си правя субтитрите без да влагам никакво време, как си правиш субтитрите толкова готини, кажи ми платформата, приложението. И аз като им кажа CapCut и те казват, ама там няма автоматични, аз казвам, вземи си двете ръце и просто започни да работиш, за да си направиш субтитрите. По този начин ставам свидетел на това, че хората въобще не им се работи, на хората въобще не им се занимава с каквото идеи, хората просто искат да забогатеят в повечето случаи и да живеят живота, който искат, ако не искат да забогатеят, просто да го направят по най-лесния, най-елементарния начин. И трябва да разберете, че няма начин, в който вие да постигнете нещата лесно и то да е дългосрочно. Получавам и коментари от сорта на казиното, инвестициите, биткоина, трейдинга, това да си намериш работа в Upwork по най-бейсиките нещата, да преписваш документи или каквото и да е. По този начин вие не развивате никакви умения. Идеята на това да развиете бизнес е първо вие да развиете умения и след това вие да развиете бизнеса с тези умения, които притежавате и да имате уменията да управлявате хора, които да работят за вас, защото е ясно, че няма как да развиете многомилионен бизнес, ако работите само за себе си. Наистина с това видео не искам да обидя никой, не искам да кажа, че не си вършите работа както трябва, както казах за продавачката. Просто искам да ви помогна и по този начин помагам и на себе си, помагам и на вас, просто да се напънем заедно в следващата година. Нека просто си сложим като цел една година, в която ние да дадем 100%, просто да не оставяме крачка назад да върнем, в която просто да даваме напред газ и да гоним целите ни. Нека го направим това. Благодаря ви за цялата подкрепа, отделно благодаря за всичко това, което ми се случва в социалните мрежи, благодаря за стотиците, хиляди гледания и лайкове, които получавам в други социални мрежи и отделно и тук в YouTube. Наистина ви благодаря, обещавам скоро, освен с тези видеа, ще ви се отблагодаря и по друг начин искам да започна да правя лайфове. В момента го обсъждам, всичко почти е изгладено, може би дори като гледате това видео аз вече ще напусна в общност, където ще пусна кога пускам първия лайф и отделно в Instagram, може да ме последите там ежедневно и на момента може да следите нещата, които правя, нещата, които обработвам, нещата, които пускам, като цяло да следите живота ми, може да ми пишете и за въпроси, отделно да, ако имате, знаете повече от мен, което доста хора вероятно знаят, може да ме съветвате, наистина приемам абсолютно всичко, отговарям на абсолютно всеки. Обичам просто да имам тази връзка с аудиторията ми и смятам, че по този начин наистина много си помагаме, така че благодаря ви за абсолютно всичко, което правите за мен. Се радвам да оставите лайк и да се абонирате, ако мислите да предприемете действия и това видео ви е повлияло, по този начин ще разбера, че съм ви помогнал и ще разбера точно на колко хора съм помогнал точно с това видео, така че наистина благодаря на хората, които го направят. Благодаря ви за гледането
и не забравяйте, че всичко е във вашите ръце.